В това видео ще ви кажа какви плащания предстоят в сектор земеделие през месец април 2025 година. Здравейте, аз съм Виктор от nivabg.com и това видео идва до вас благодарение на календар за субсидии и услугата за уведомяване по Viber за важните срокове за подаване на документи в земеделските администрации. От 10 до 20 април финансова подкрепа ще получат стопаните, заявили обвързано производство за плодове и зеленчуци. Също през този срок, през април, ще бъде направено и окончателното плащане по ОБДО, досегашния СЕП. Ако искате да изпращаме известия по Viber за сроковете за подаване на документи за участие и доказване на схемите от Държавен фонд земеделие, може да видите от линка в описанието абонаментите, които започват от 10 лева на месец. На 14 март бе одобрен окончателният специализиран слой физически блокове, който включва площите, които са подходящи за косене за кампания 2024. Одобрен е и обхватът на слой под постоянно затревени площи за 2025 година. А от 20 до 30 април са планирани плащания по интервенцията специално плащане за културата памук. От 10 до 30 април следва да бъдат наредени и субсидиите по интервенцията за плащане на малки земеделски стопани. До 10 април са заложени плащанията за райони, които са изправени пред природни или други специфични ограничения, така наречените НР. А до 20 април ще бъдат направени плащания по агроекологичните интервенции, които са свързани с площи. Става дума за насърчаване на използването на култури и сортове, които са устойчиви към климатичните условия, опазване на застрашени от изчезване местни сортове, които са важни за селското стопанство, насърчаване на естественото опрашване и възстановяване и поддържане на деградирали пасищни територии, а изплащането на направление хуманно отношение към животните и антимикробна резистентност е предвидено през месец юни. До 20 април са плащанията по интервенциите биологично растениевъдство и биологично растениевъдство в преход. До 30 април Държавен фонд земеделие следва да изплати спешната финансова помощ на земеделски стопани, отглеждащи царевица с пари от бюджета от Европейския фонд за гарантиране на земеделието. А доплащането от националното финансиране ще се извърши до 31 юли при наличие на средства в бюджета на Държавен фонд земеделие.